Това са минутите за икономика в ефира на Евронюс България. Как регионите биха могли да привличат повече инвестиции? Следва едно интервю на Анелия Джамбазка с служебният икономически министър Никола Стоянов. Министър Стоянов, какви са плановете за развитие на районите? Освен Враца, нужда от развитие имат и други региони от страната. Много, много региони от страната имат нужда от развитие наистина и именно заради това фокуса и на Министерство на икономиката ще бъде в това да открием индустриални зони в повече малки населени места, тъй като считаме, че основната писта, по която ще привличаме инвеститори в България, много така ще е важно да им предоставяме готови терени, по възможност дори готови халета в налични индустриални зони, които вече са подготвени с инфраструктура и всичко необходимо. Каква е ролята на плана за възстановяване в тези инвестиции и доколко политическата обстановка в момента, която е в патова ситуация, ще попречи на усвояването на средствата? Плана за възстановяване има основна роля. Предвидени са 216 милиона лева в момента по него за индустриални паркове, като смятаме и така нашето желание би било този ресурс сериозно и да се увеличи, тъй като мислиме, че има резерви по плана. Истина е, че политическата обстановка в момента и несигурност пречи. Пречи от една страна на интереса инвеститорския. Самите инвеститори се притесняват, защото така не знаят. В момента говорят с служебно правителство, което е с къс хоризонт. А от друга страна пречи и на усвояване на парите по плана за възстановяване. В момента 22 закона, които трябваше да бъдат внесени или промени в закони, са внесени вече от един месец от служебния кабинет. Всичките са в парламента. За съжаление, народните представители до сега имаха по-различни приоритети, но се надявам да обърнат внимание и да приемат и тези законови промени, които са изключително важни, за да се отпушат и второ, и трето плащане по плана за възстановяване и той наистина да набере скорост и обем. А намерението за строежи на фотоволтаични централи стана и повод лидера на БСП Корнелия Нинова да отправи, така да се каже, ни обвинения към вас. Вие как ще отговорите? Опасен ли сте за околната среда? Не, това явно някакво политическо говорене. Не бих искал да го коментирам така. Тя може би има някакво отношение, не знам. Истината е съвсем друга. Да, има инвеститорски интерес за иновативни проекти. Той междувременно е не само от Германия, но и от Франция и от други държави. Това е нещо ново за България, но не е ново за Европа и света. Ние, разбира се, ще отговорим на този инвеститорски интерес, като спазваме закона и ще стартираме процедури, за да се провери на първо място от екологична гледна точка, от законова гледна точка, от всички точки, които са важни за да защитим интереса на българите и на страната ни. Много е важно, специално за язовир Огоста, където тя говори, че това е язовир, който има от десетки години вече нужда от сериозен ремонт. Да, няма опасност за населението в момента, тъй като язовира се държи доста празен, именно заради нуждата от този ремонт, но ремонта не може да се отлага вечно. Едно от условията към потенциалните инвеститори, когато се започне конкурс, ще бъде всъщност да инвестира в ремонта и да обезопаси язовира в максимална степен. Има ли вече инвеститорски намерения към него? Да, да, има от няколко компании от различни държави от Западна Европа, да. Какъв е плана? Има инвеститорски интерес за изграждане на фотоволтаици, на плаващи фотоволтаици на водната повърхност. Това е така един модел, който все повече навлиза в света. Оказва се, че е благоприятно, тъй като панелите се охлаждат пък от водната повърхност. Ние така има потенциал и в много други язовири в България в интерес на истината, но тъй като е нещо ново и до момента проучваме българското законодателство, практиката в чужбина и въобще какъв би бил пътя за така случването на една такава инвестиция, но инвеститорски интерес има сериозен. А тези язовири от какъв тип са? За поливни нужди или за пиене? Това не е толкова важно в случая. Имайте предвид за язовир Огоста, че той нито е за питейни нужди. Направен е на времето, когато е строен, е бил с идеята да е за поливни нужди, но след построяването му, което е още 80-те години,
се е разбрало всъщност, че така качеството на водата не отговаря на необходимото дори да става за поливане. Така че той никога фактически от построяването му не е използван дори и за поливане. Там специално има и други така язовири в България, които са замърсени и водите им не могат да бъдат използвани за нищо друго на практика. Те са по-скоро едни резервуари или хранилища, включително при някои за вредни отпадъци. След като бъдат освободени вече за усвояване средствата по плана за възстановяване, кои са първите бизнес сегменти, към които ще се насочат пари? Министерството на икономиката и индустрията не е между министерствата, които ще се разпореждат с пари по плана за възстановяване. Това, което знам от колегите от Министерството на иновациите, с които най-тясно си сътрудничим, е, че разбира се, се работи в момента по критериите, така че да може веднага се отпуши финансиране за индустриални зони, ще има финансиране за възобновяеми енергийни източници, мерки към бизнеса, но за повече подробности ще трябва тях да ги попитате. Завършваме днешното предаване с новините от света на бизнеса и икономиката в следващите минути. Илон Мъск вече не е най-богатия човек на света. Името на новия най-богат милиардер е Бернар Арно. Тази година неговото богатство е спаднало с 7,2 милиарда долара. Въпреки това, той се изкачва на първо място като най-богатия човек на света, тъй като технологичните милиардери и техните компании пострадаха сериозно през 2022 година. Роден през 1949 година в Северна Франция, Бернар Арно е собственик на компанията LVMH с пазарна капитализация от малко над 360 милиона евро. Компанията е гигант в сектора за луксозните стоки, като алкохолните напитки, модните изделия, парфюмите, козметиката, бижутата и часовниците. Предприемаческият път на Бернар започва обаче в сектора на строителството и имотите. През 1984 година поема фалирала текстилна компания, под чиято шапка е брандът Christian Dior. Днес бизнесът на Бернар Арно включва брандове като Louis Vuitton и Moet Hennessy. Милиардерът не обича публичността. Като Арно е продал дори частния си самолет, за да избегне негативните коментари относно въглеродния отпечатък на милиардерските пътувания. Въпреки това, бизнесменът не се е отказал от удобствата на въздухоплаването. Пред Радио Класик той споделя, че след продажбата на частния самолет, той вече не има такива при нужда от пътуване. Според милиардера, това му позволява никой да не знае къде отива, тъй като в социалните мрежи има редица групи, които следят пътуванията на богатите хора и публикуват техните маршрути и потенциалния въглероден отпечатък. Освен че спазва строга диета и играе тенис, милиардерът е наричан също и вълк в Кашмир от своите конкуренти заради агресивния начин, по който се е опитвал да придобие компании от модния бранш, като Hermes International. Темата за криптозимата през 2022 година е може би една от най-важните теми за финансовите среди. А сагата с най-голямата криптоборса в света Binance се превръща в тема с продължение. Само в понеделник от борсата нетните тегляния достигнаха над 900 милиона долара. Трудностите за Binance идват в момент на инвеститорска несигурност след краха на борсата FTX, а също и съобщение за наказателно преследване на Binance от страна на американските власти. В съобщение до своите служители главният изпълнителен директор на Binance Чан Панджао предупреди колегите си да очакват трудни времена. Ще преминем през предизвикателен период и ще сме по-силни, когато преминем през това, се чете в текста на Джан Панджао. Що се отнася до инвеститорската несигурност, изпълнителни директори изтъква, че най-голямата борса в света няма дълг, а говорителят на Binance заяви, че активите на потребителите, ползващи услугите на борсата, са гарантирани на 100%. Инфлацията в България продължава да се забавя. След връх от 18,7% през септември се наблюдава нисходяща тенденция в индекса за потребителските цени. Отслабването започва през октомври, като тенденцията продължава и през ноември. Забавяне на инфлацията се наблюдава и в Съединените щати. А азиатските борси се отсветиха в зелено паралелно с очакванията на заседанията на Федералния резерв. Най-значително повишение се наблюдава в Южна Корея, където индексът COSDAQ се увеличи с близо 2%. Хонконгският бенчмарк Hang Seng добави 0,39% към стойността си. В континентален Китай индексите останаха относително стабилни, като някои измерители нараснаха леко, а други отчетоха леки корекции.